Да, това до мен е The Best Player. И това е втория епизод на Майнкрафт оцеляване. Ето ги. Крипър във водата, който ме е страх. Къде си бе? Идвам да те прикрием за драва. Гати дървото. Аз мисля тук да си направим къща върху това дърво. От не направиш брадва. Сега ти направим. Ама столон. Направи си столон. Чупи много бързо. Сега ти направим чолон. Чолон. Сега ти направим чолон брадва. Не бе, нямам пръчки. Щупи няколко драва, ми дай пръчки. Нема. Има. Хършиха. Изхърчих ги за кола и по-бързо ми давай. Не мога. Оти бе. Абе, дай ми малко. Едно дърво. Ника. Абе. О! Какво е това зомби, бе, горящо? И доше едно с дебел нос и само ме запали. Абе, да, едно дебел нос. Дебел нос към. Вземи колела си. 1, 2, 3, 4, 5. Я кажи, има ли кимска? Скелет до теб! Полина! Добре! Нещата за див дървото. Абе, той има сталкирка. Ти ли бе, маймун? Как се пъпа? Чакай да вия нещата, ти всяки да вия нещата. То пък как се хили за жуди? Взем ти дървото, аз те граба човек, ти се хилиш. Дай си ми брадвата. Абе, брадвата ти и дърво. Топа. Сега ще се разбира, имам Diamond Sword. Ти ли търву? На ти брадвата. Почвай да правиш нещо къща. Арно, Ти брадвата. фърнам ти ga я тук. Благодаря за твоята. Ай, бе, да събираш дърво, ще ти се пече. Ти ли бе, шкембар? Все малко е. Седи. Ти направям втори чест. Ту. Со приведе мангал. Остави човека да прави. Остави човека да твори. Нещо дойде. Чухше нещо дойде. Ки го тебам с брадичка. Крипър е долу. Да, бе. То не умира ли, бе? То не умира ли от джегата, бе? Не, то е крипър. Това има точки. Ки му фърля пръчка. Беки да умре. Ако го... Мали да имах сноубалче. Тук има пещера и бързо. Експлорвам. Къде, не знам къде. О, скелет с голд броня, войче. Бързо, ела. Да, бе, да. Не, ела. Няма меч. Вземи ня тама. Ти взема от чест. Идвам. Ела да го видиш. Ако умра, Яй го е. Нема. Оцелене. бе. Я тука. Да, аз ще му направя това. Лага варвига. Те пахна го. О, долу има зомби. Има зомби долу. Пускам пещерка. Ела надолу. Ела надолу. Ама няма как да скачи, нали го съзнавам? Има, аз имам купчета. Добре. Ти. Та пещера не свършва никъде. Това не е. Гати. Просто издънка. И то не ми даде брони. Нямаш ли кирка, бе? То господин не ми даде брони. Зомбичо. А ти имаш кирка. Толкова. Бе, качи ме нагоре, бе. Копай нагоре, искам да се кача. Ама не се вижда. Абе, аз вече се качих.
Я тука. Ела тука да експлодирам. Трябва да се погрижим за това. Ако ще експлодирам... О, зомби! Малко! Малко. Тапай го! Тапай го! Ева ти! От него тепа! От ми взелайте митове! Не съм ти взела. Нищо не съм ти взела. Супер. Чекай, че идвам. Даже не знам дето си умрела. Кажи ми, що Крипър, обаче! Някаква пещера влезнах без да искам. Мало се добре, че. Пашки, Крипър се е заселил към мене, вече. Не! Ай, по-бързо, човече. О! Такива прозорче! Дали ще успея? Шо, бе? Чекай ме, идам. Аз ида към теб. Аз излезнах, вече. Там е водата, дек ти говорих. Че се взема айтемите. Взех си. Беги си там, аз ида към теб. Оя, тук има. Аз си ида към теб. Всъщност, Това зомби умре ли? да, Ти ли го тепа? разбухна душата. Кой това е? Аз Оя, тук е водичката. но тук. Кой има? Вече нашия герч. Я тук, я. Генчо. О, Я, Ерам! стой. Копай го ти. Върни се. Още нямаш хит. Зомби. О, зомби вилиджър, идвай, много зомбита! Не! Абе, идвай! Абе, Ника! Умник, умрех! Надях, че дойдех, бе. Дойде ти! Убих всички, аз съм супергерой. Но супергеройската, аз те пах почти вред. Супергерой. Стой. Давам ти слот, нека да беше ти. Имаше... Крипър, уйче! Фак. Ти имаше ли 4 точки? Да. Крипър. Крипър е при мен. Само стой. Идам. Идвам, Ники. Само ти я... Долу съм, ето ме. За тебе. Ето ме. Изкопай айрон. Стой. Значи има Ела сега, че може да има още. 3 на мен, 3 на мен. Ела, бе. Там май има спаунер. Спаунер. Да, ела. Оу, това е лошо, ако има. Не е лошо, може да си направим. Да, ама лошо, че струвам. Лошите. Къде бе? Тук съм, бе. Внимателно. Ела, де. Пускам торчове. Я тук надолу, ела. Къде? Не имам торчове. Крафтинг тейбъл имаш ли? Опа, чувам зомби, но не знам къде има. Я и аз. Дека си, бе. Изкопале. Ще правиш, бе. Опа, Лелика, за малко да уриш. Закачи ли, бе? Леле, стой, аз тъй се пазвам зомби. Не, полови сърце, няма едно сърце. Моля те. Не му ударяй. Ти си стига. Аз рискувам, идвам там при зомбитата, бе, уич. Я ги изключи за малко зомбитата, е. Защо? Така изключи ги. Не знам как. Аз знам, влизаш в настройките Малко и го правиш beautiful. Не ми даде торчове, бати. Напри ли го? Не, много бавно. Напри ли го? Че... Да. Супер, само е. Туманистки ми се възвърни сърца. Ела я тука. Просто си изгубих. Просто съм... Не си се изгубил, е. Не съм си изгубил. Да си взема айрон, се закопах с айрон.
Мислех, че около тъпи. Ти къде видя? Тук. Стой. Него в пещерка. Алаха, не е сам. Няма никой. Не е сам, бе. Алаха, я тук правиш някакво кръче. Ела. Стой там, стой. Стой да. Алаха, дек си. Алаха. Алаха. Ето те, Алаха, видяхте. Ето те, Алаха. Тук си пред мене. Виждам те, Алаха. Алаха, айде по-бързо, Алаха. Още ме, аз така щупа. Алаха, ето ме! Алаха! Не бе, Алаха, ело е. Ело е. Купа се сайраме. Ела. Имаш карта? Да. Не, няма къща. Чакай да направя може. Тук може такива, колко много води са, че... Сбирай ги. Трябват ни. Че не имам да се... Аз съм 5 лева. Браво. О! Тук има нещо. Не, аз ти сте само. Колко минути и това кил вече? 11. И колко? Така. Май. О май гаш. Ами аз се връщам, няма що да седи. Не. Учи нещо. Къде е? Не тук. Ами това беше от мен. И сега пеке. Другия епизод ще бъде на Clash Royale. До следващия епизод. Може би ще Чао. снимам Чао, чао. на Clash Royale или на Clash of Clans. Не знам, ще реша. Пишете в коментарите на какво искате да бъде. И до скоро!